Ходи пеша. Това е положение. Просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалистка. А говорихте ли с господин Борисов на тази тема? Попитахте ли? Да, говорила съм. Той какво каза? Той казва, аз такова нещо не съм казал. После я прегърна, чуде. И прощаваш, ако знае, че го прав с душа. На Министерството на социалното подпомагане също дарихме брошури, календари. Те бяха от стари години, но бяха прекрасни пейзажи, български пейзажи. И те ги раздадаха на старчески домове. Това трябваше ли да го изхвърлим? Имаме вещи, които са с отпаднала необходимост. Има и там също специализираната прокуратура. Отправена проверка. Касаещи това, което някои медии наричат Барселона гейт и там къщи в чужбина и така нататък. Не споделям виждането на десните екстремисти, че законодателната, изпълнителната и съдебната власт трябва да са разделени. А има ли пенсионерите? Има, има. А взимате ли се по 50 лева? Да. Жив и здрав. Трети месец подред. Да. Добре ли? Жив и здрав. Е, па кажете едно добре. Жив и здрав.